Една от най-големите медийни компании в Съединените щати, Tribune Publishing, стана жертва на кибератака, която доведе до забавяния на разпространението на вестници като Los Angeles Times и Chicago Tribune. Онлайн атаката е била срещу сървъри в една от печатниците на компанията. Целта на киберпрестъпниците е била да бъдат нанесени поражения върху сървърите, а не да се открадне информация, уточниха запознати със случая източници. Засегнати са били и изданията на Wall Street Journal и New York Times. Сред изданията, които притежава компанията, е и Капитал Газет, в чиято редакция през юни стана нападение, при което загинаха петима души.